Продължаваме с новините за политика. Трябва актуализация на управленската програма на кмета Атанас Янев. Това обяви Радослав Радославов, който досега беше областен лидер на партия Българска социал-демокрация. Политическият елит на Дупница не може да се справи с кризата. Уважаваме Атанас Янев, но има много натрупани негативи, коментира още Радославов. Същевременно, по време на областното заседание за лидер на партията в Кюстендилска област беше избран Йордан Чипев, а Радославов ще оглави структурата в област Благоевград. Искането на прокуратурата за отстраняване на Атанас Янев от длъжност е изключително тревожен факт и ще накърни и без това недобрия ни имидж като град. Това заяви Радослав Радославов, доскорошен областен лидер на партия Българска социал-демокрация в Кюстендилско. Политическата криза в града заплашва да се превърне в криза на институциите, затова се очудваме, че някои твърдят, че това е рутинно действие, допълни Радославов. Той обяви още, че според него политическият елит в Дупница не може да се справи с кризата, защото самото отстраняване на кмета на общината ще породи много проблеми за статуквото. Макар че в някаква латентна форма то ще продължи и за бъдеще, защото остава същия състав на Общинския съвет. Дори и да има евентуално предсрочни избори, ако се случи, не дай си Боже. Още повече, че ние на времето сме дали своята подкрепа на господин Янев и в момента го уважаваме, но въпросът е, че има вече твърде много натрупани негативи. Няколко досъдебни производства. Това не звучи добре. Българска социал-демокрация подкрепи Атанас Янев по време на предизборната кампания. Радославов каза, че те са опозиция и имат правото да критикуват. В тая посока считаме, че необяснимо е защо няма ревизия на управленската програма на общината. С тази управленска програма, с която господин Янев стана кмет, тя реално не може да се изпълни. Случиха се толкова много неща от 2007 година насам, и то негативни в световен и в местен мащаб, явно трябва да има някаква актуализация, ревизия на тая програма, за да бъдат в крайна сметка управляващите в някаква степен отговорни към избирателите. От Българска социал-демокрация обявиха, че са против увеличаване на местните данъци и такси, които бяха гласувани от местния парламент. Радославов коментира, че таксата не може да се определя с аргумента "не ни стигат парите". Увеличение може би трябва да има, но то трябва да бъде доказано чрез анализи. Поводът за пресконференцията беше областния съвет на партията, който се проведе по-рано през деня. Тъй като по решение на изпълнителния съвет на партията Радослав Радославов е упълномощен да оглави областната структура в Благоевград, той е подал оставка като лидер в Кюстендилска област. На негово място беше избран Йордан Чипев. Той от своя страна обяви, че няма да е дълго на тази позиция, тъй като